Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпросите или темите, които повдига Юрий Динков. Благодаря му отново за добрите думи, който първо коментира представянето на Хамилтън в последната част на сезона през 2015 година и Росберг. Но основният въпрос, който го интересува, дали наистина Герхард Бергер помага и по какъв начин за кариерата на Мик Шумахер, като си има предвид не особено добрите отношения, които Герхард имаше с Михаел в миналото. Наистина Бергер е свързан с отбора, в който се състезава Мик Шумахер, а пък е факт, че той бе един от най-големите критици на баща му Михаел в миналото. В някаква степен, според мен, именно заради тези натрупвания, които има в отношенията между Герхард Бергер и възможността, която сега той има да подпомага по един и по друг начин развитието на кариерата на младия Мик, има и тази връзка. Да, Бергер никога не е бил близък до семейството, така както част от останалите пилоти, както Жан Тот, но участието на Бергер в малките формули в последните години, както преди това и във Торо Росо, е значимо и той при всички случаи има потенциала и го прави да дава един допълнителен бонус за развитието на кариерата му. Иначе по отношение на Хамилтън и на Росберг, мисля, че 2016 година ще ни даде още много поводи да анализираме, да следим онова, което се случва при тях и да видим наистина дали финала на 2015 не бе в огромна степен предопределен от това, че Хамилтън, печелейки титлата, се отдаде в огромна степен на много други неща, които го вълнуват и извън Формула 1, или промените в автомобила, начина на работа на един и на другия пилот с колата доведоха до това превъзходство на никой в последните стартове от 2015 година. Началото на 2016 като тестове съвсем не е чак толкова далеч, тъй че скоро ще можем да видим отново как ще се развиват в боя между тях. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.